Здрасти. Много ме порасна майндсета. Вашето събитие днес беше невероятно. Ами нямаше нещо, което не ми хареса. Много спам, много агресивен маркетинг и дойдох. Аз съм за втори път на ваше събитие. Нещо, което ми хареса, беше интерактивността с публиката. Честно. И днес присъствам на събитието на Business Agility. Всички се смееха, всички се забавляваха и ми хареса, че беше сравнително кратко. От днес започвам growth mindset. Сериозно? Практически насочено, не са само постулати, което аз не обичам да ми говорят с постулати. Малко ми липсват лекциите за Agile. Супер беше. Призовавам всички да посещават събитията преди голямото събитие. Съм изключително щастлива, че успях да присъствам на него. Беше интересно, всеки път научаваш нещо. Информацията е много полезна, много ценна. Задачите страшно много ми харесаха и могат да се прилагат във всичките екипи. Много ме порасна майндсета. Съм супер впечатлена. 25 юни тук. Получих отговор.